Можеш да имаш връзки с хора и пак да си сам. Може да бъдеш в събрание, но вътрешно пак да си сам. Можеш да имаш връзка в църквата, да си част от църквата и пак да си духовно сух. Да идваш, да отиваш, да се връщаш, но вътре има в тебе сухота. Сух си отвътре. Отвън изглеждаш добре, но вътрешно има сухота. Но ако имаш връзка с Христос, искам да ти кажа, че имаш всичко. Имаш всичко. Всички искаме да бъдем успешни. Искаме ли да бъдем всички успешни? Аз не вярвам тук сред нас някой да каже: не, аз не искам да бъда успешен. Напротив, всички искаме да бъдем успешни в нашия живот. Да имаме един силен живот. И Исус ни дава тази тайна. Той ни разкрива тайната как ние да имаме силен живот, успешен живот. И тя е записана в едно от Евангелията. Тя е записана в Евангелието от Йоан, глава 15. Притчата за истинската лоза. 1 стих.